Здравейте хора от YouTube, аз съм Ериксо, днес при мен са Иличо 07 и Илия... как ти мога да запомня? Абе, все едно! Илия 07 и Хахоню. И... Да. И днес играем в сервера PvP България и да се телепортирам до Хахоню, защото го изгубих нещо. Тук знаеш какъв е кръв? Ау! Айрон! Ау! Абе, не слизай долу! Ау, каква походка! Беше в парка на разходка, бутилка водка. Ей, баси е паркур мастера. Падай долу, бе. Абе, Иличо, стига ми събутай. Добре, че имам knockback 2, иначе... Щеше да си... този меч, който ми даде за PvP е много слаб. Защото има knockback. Нали? Как е много слаб? Що пък е слаб? Що? Да. Еми до теб точно. Ние сме в... Аз се гледам някъде назад. Не знам за Хахониум, аз съм си в нас. Или аз съм си в нас. Къде мислиш съм? Не мено е стигнал. Абе, искам да чу... Ау! Мангал. Аз го изгоних. И сега ще виж, че кой ще изгони. Аз намерих още джунгла. Още джунгла. Сега ние не сме излизали от джунглата, пък ти още си намерил. Да. Още част от джунглата. Аз мислех, че намерих лаям. Какво? То се оказа, че ви загубих. Аз съм По-скоро ви е мен. аз не виждам, аз съм пред теб. Пред зад. Джъм. Чакай, Тима, бе. Ти имаш тупа. Паркур мастери. Пука ми, че имам тъпа. Чупим дрът. Блок. Дирт 3. Дирт 3. Играл ли си? Много ясно. Стига ме бутайте! Абе, махни се бе, да не потара. Ау! Не мено е! Знаеш къде го иска? Знаеш къде го иска? Къде го закара? Видях. Но аз ще садна като теб, Джерард. Хахоню садърчето. Как се строи Майнкрафт? Хахоню садърчето. Хахоню садърчето. Да, представете си колко е сад. Сега, Добре, спри. Двамата. яш Ти картоф. мълче. Яш картоф. Не ми седе. Започна с моята красивна броня. Да ще ме прибия. Тихо е философ Шантов. Това си го взем какао. И какаото с теб. На мен не ми трябват корабийки, нито хлябче, нито храна. Той си има фит. Да. Даже си има... Минахме джунглата. Даже си имам и хел. Минахме джунглата. Супер! Пък Иличо избяга. Ето го, той е долу. Аз съм отдолу. Той отдолу чакали. Чакай да ме има. Ух, как ми лагва, къс снимам. И къде съм? Да. Да ти се не види. Паркур мастера Християн. Тук има някакви мощи, значи има някъде някакъв човек да много го грифне. Аз нямам блокче. Браво. Аз изгубих Християн. И айде да приемеш, какво ще кажеш? Иличо, стой на едно място. Ето да спри. Ето да спри, няма да спри. Няма да спри. Оп, минахте. Опа, леле, майко. Хора, клипа, че е 7 минути, защото не мога да... Като снимам 10 минути и много трудно качвам клипа, така че е само 7 минути. С бундикам. Сериозно. Да. То в рапса нещо ми е бъгнат, не мога да снимам с него. Почвам да снимам, след една минута спирам да снимам. Коста? Изтегли си Shadow Play. Инсталирах го, пише такава програма не съществува. Инсталирал си го и пише, че няма такава програма. Ми да.
Не, Вече си го наистина. инсталирал. Да. Вече си го инсталирал, ама няма такава програма. Пише, тази програма не съществува, защото вече е изтрита. Не знам що. Не, изтрита е от това, защото нещо е станало. Да се бийте, бе. Ти мълчи, Олюв. Ще ли да запаля? Не можеш. Кой ще палиш, бе? Diamond Sword Sharpness 1. Да, аз ти го дадох. Стига, е! Използвай него, но той е ран. Аз вече... Предизвикваш ли ма? Не. Еми, Братичка си, ама аз... тога си мълчи. Най-мазния начин ще цепа дърво, докато вие... Къде е ли? Къде си? Тук си цепа дърво. Аз имам, ела ти дам. Не, аз просто... Ай! Стига, бе! Ай! Аз му го върнах. И аз. Ти го върнах. Стига. Престанете и двамата. Ай, предизвикаш ли ма сега? Аз съм най-големия. Избяга, а? Избяга. Аз продължавам напред, вие ако щете и двете. Аз те следвам. Аз минавам през джунглата пак. И ще умрата. Джунглата. Жунглата. А ти така както си ходиш, ще загубиш някой ден. Но е да имам теб за ориентир. Аз дали като се губя и ти като нямаш телепорт. Сега се спри за Нали малко. имаш X-Ray, Да, и как да те видя? Като си на 50 Нали ми 000 викаш метра. никога? Си на 50 000 метра. Ау! Исках буст да ти дам, Или че що го каза в клипа? защото е бог. Съм бак! Ти си бокс на пишките. Чули? Казаха ти. Бога на пишките. Добре, хора, мисля това да за клипа и Поестри. няма. Коментирайте, оценявайте и най-накрая се абонирайте. Чао!